Как? Доста! Вот. Мале с перфектно кола ме пуска, бе. Така, не прецених малко колко е бързо и се стреснах, че ще излетел, ама. Те там тази групичка. И задяскам. Ето първия. Нали сме на отбори? Ще се гледах жълт, аз съм жълти. Как ме прескочи така лудия, бе? Я го оставя, бе. Хайде, чао. Хайде, чао. Така, оп, още един. Вот. То вече няма да е толкова лесен. Или пък не. Ела тук, че тази кола ще ми е трудна. Аре, чупи го. С тебе ще... Е така, като не гледа за... Така като не гледа за тебе просто. Тъй като не успях да си смена колата на време, сега се борим да оцелеем. Защото те колите са с много по-силни коли от мен. Не мога на тези тесните, защото... Не, то става кола дори не искам да го виждам. Чакай! Аре, остави ме, бе, остави ме! Бягам за живота ми, бягам. То не иска да ме остави, бе. Майко! Не, той е същата кола и него не искам да го виждам. Майко, шит. Ще на него какво му давиш на мене. Така. Оф, шит. Само с това не очаквах да убия това. Оп, братле! Майко! Не. Айде. Той си засилил, бе. Пати бъгавият сървър американски. Вот. Как ще оживееш така, бе? Ей, Мартине! Искаш да ме дразниш? Не, това не е възможно, бе! И перфектно, аз не го убих.
Газ. Стако още няма да сменям. Нали той е тежка кола обаче. Вече не. Лойти, лабе. Шпатленци. Като жълтото пате. Изи. Братле. Не, няма да сменим още, харесваме. Виждам за хора, но по горните етажи. 2 на 2 останахме. То ако дойде да помагаше, е супер принцип. Всякът ми се втурнат двамата. Пак ли ти бе, Мартине? Как? То пич лоши коли не получава. Опа! Тая количка изглежда хубава. Нали е хубава? Никой не знае. Газ. Не, мисля, че е тежка. Така, някой е близко. Тук има двама, така че тя... къде изчезнаха? Опа, не, се трансформирам без да искам. Няма ли никой на този етаж, бе? На думия ли трябва да слизам? Бати балъците. Ела, съжалявам, бе. Оп, там виждам един, ама... няма да е лесен. Ела тук, не е лесен. Не! Леле, как се завъртях. Не ми бягай, бе. Дразна се нещо. Айде, ела. Всяко след толкова горене не го убия. Мале, той е много стабилен, бе. Айде. Айде, де. А с тези гуми яко демидж. Един път му трябва да ме изджаска. По така и ще ме изхвърли, така че трябва да съм предпазлив. Не, аз не го... Ще не го мърдам, ако не влеза под него, бе. Така, използваме всички възможни ресурси. Не, моля ти. Ставай. Рън, поправка бързо. Но не е по-бавен. Дай. Хайде, ела тука, пичака. Ще влезна под него и направо ще го изхвърля. Браво, бе! Вземи, пичага. Когато сега ще мръдне накрая, си помисли, че... Хайде, ела. Оп. Не! Как? Просто! Тъпата таратайка, как съм толкова заухав, бе?